Здравейте на всички, аз съм Борката Тивия, вие сте с първото ми видео на Clash of Clans в моя канал. Най-накрая Тонхал 12 дойде в играта и всички започват отново да играят Clash of Clans, защото това доста повдигна интереса на играчите. Аз отново започвам Clash of Clans да играя и ще има поредици в моя канал на тази игра. По-рядко ще бъдат и сега се сетих още нещо. Искате ли да направя поредица Ръщ до Тонхал 12 и Builder Hall 8 в моя канал? Така поредица искате ли да съществува? Ако да или не, горе дясно ще има едно и където може да гласувате. А сега да видим апдейта. Не мога да обхвана целият апдейт изцяло, защото виждате, ето това, Release Notes, адски много е описано, много подробно е описано всичко. Виждате колко много неща има описани и няма да ги обхващам тях, ще обхвана нещата, които са ми направили впечатление и може би вие не знаете за тях. Виждате началото, текстурите на Archer кулите са променени и са ги направили по-готини. Евентите също имате подарък от Supercell да си буснете абсолютно всичко за един джем с цел да се апгрейдните по-бързо и намаление с 50% на абсолютно всички трупове, което е доста готино. Влезете ли в клана си и сте клан лидер, не може да лефнете. Това е доста готино нещо от към страна на Supercell. Ако това го вкарате и в останалите си игри, ще бъдете бомба. Друго нещо. Вече може да си заспивате героите в клан Кесъла. И да ги събудите. За да се бият, ако ви нападнат целото. Има промени в трейдера малки, в клан игрите и още един такива малки промени, които много-много няма да направят впечатление. Има нови левели на абсолютно всички дефенси, както и на сторичите. Без нови левели са колекторите и мините, което не е толкова зле, защото от тези мини се трупат доста голям лут. Нови левели на герои, Archer Queen и Barbarian King са до 60 левел, а Grand Warden до 30 левел. Нови левели на абсолютно всички видове трупове с един левел отгоре, може би два, не знам, някъде там. Спеловете нямат нови левели. Сега, виждате профила ми, ето, виждате тези машинки, които се отключват в Тонхал 12 и ето, той е дракон, който се казва Електро Драгон. Ето го, Електро Драгон. Really nice, наистина много опи е този дракон, единственото нещо е, че заема 30 места, но е по-силен от обикновения дракон, виждате демиджа му. И Електро Драгона убива няколко неща до него. Можете да видите геймплей на Electro Dragon и на тези две нови машинки от ето това видео. Available now, като цъкнете, ще ви отведе в YouTube на канала на Clash of Clans и ще видите за какво става дума. Друго нещо, отивам на настройките аз, де мога да се сменя името. А пък в този профил съм се го сменял един път и тогава не ви даваш. А сега, дрън, пестин джема се смените никнейма. Това е доста добре, защото виждате аз съм 4700 джема. Сега много хора ще кажат, ау, ти си pay to win. Ако бях pay to win, първо, до сега бях Max Stonehall 12. Второ, тези джемове ги събирам, когато влизам в играта. Изпълнявам мисии, отключвам нови ачивменти и ги вземам тези джемове буквално без никаква цел. Имам 5 билдера и имам 5000 джема. Буквално никакви пари не съм дал за тази игра и още като се изтеглих съм си казал, нито една стотинка няма да дам за тази игра. И сега сигурно се чуете доколко може да си сменят името. До цена 10 000 джема. Как ви се струва? Night Village няма никакви промени, но все пак не забравяйте, че преди месец, 2, 3, де да знам, някъде там, имаше нов апдейт на Clash of Clans, в който добавиха Builder Hall 8, както и нови левели на дефенсите. Така че не сте ощетени. И това ще бъде от днескашното кратко видео на Clash of Clans. Успях с две думи да обобщя абсолютно всички неща, които ще ви засегнат повечето играчи, са ви направили впечатление, повече инфо казаха ли, ето тук може да го прочетете. Тонхал 12 Patch Notes. Там вече подробно е описано кое е бъфното, кое е нърфното, какъв демидж бият. Новите левели на труповете. Успях да изваря най-важните неща и да споделя с вас. Напишете долу в коментарите, ако съм изпуснал нещо, което е също важно, ще го прочета и ще ви отговоря, ако имате някакви въпроси. Това ще бъде от днешното видео. Ако ви харесало, оставете един лайк като подкрепа, абонирайте се за канала и ако искате получавате още такива известия, цъкнете камбанката. До скоро!